Дайте пожарваме, ага. Не се ли плаши също? Не. Ричи? Айде. And happy birthday to you. Happy birthday to you. Айде, Уси. Айде, деде. Айде, Уси, come here. Here. Come here, baby. Come here. Уси, Ричи. Вот. Here. Here. Here, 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 here. Уси, here. Айде, бро. Айде, бро. Сега да ги снимате. Снимаме ги. Ей, Ричи, ей, хубаво. Браво. Толкова Фердинанд. Браво! Чакай, не мога го изяща, не мога го изяща. Той е роденника, не, това не е негово. О, но. Те сега от него. Here. Ричи, айде. Чакай, Узи, чакай. Ето го. Браво, децата, браво. Не, това не е него. Добре, айде, ето го тук. Айде. Ето го, Узи. Те сега ще ти да го вземеш, ти рада. Издаде ли ме? Must. Чакай. Яш Марула. Браво! Честит рожден ден! Айде. Айде, here. Good boy. Good